Здравейте, колеги, на редовната ни пресконференция след заседанието на изпълнителното бюро на БСП. Две основни теми бяха дискутирани днес, актуални за предстоящата седмица. Едната е предстоящата пенсионна реформа и втората – предстоящата стачка в БДЖ. В началото председателя на Националния съвет на БСП Сергей Станишев, заповядайте. Добър ден! Добре дошли на нашата редовна пресконференция. Естествено, двете основни теми, които бяха обсъждани на изпълнителното бюро, са свързани с социалните напрежения, които възникнаха и се развиват непосредствено след проведените президентски и местни избори. Искам да кажа първо общия извод за причините на предстоящите и протести, и стачни действия, организирани от синдикатите. Причините са, че в България имаме едно лъжливо правителство. Правителство, което преди изборите лъжеше всички със свои обещания и ангажименти и което веднага след изборите показва всъщност реалните си намерения. Защото нито веднъж по уверение на синдикатите, аз и днеска имах срещи с техни представители, на Националния съвет за тристранно сътрудничество не е обсъждано и не е постигано съгласие за вдигане на пенсионната възраст. До последно правителството ги лъга, че такова намерение няма. Второ, БДЖ. През целия период на подготовката на изборите водиха консултации с синдикатите и с работещите в БДЖ по отношение на намеренията на правителството и ръководството на БДЖ и веднага след приключване на изборите казаха, това е положението, тези съкращения правим, такава в кавички реформа правим, никакви консултации, никакъв диалог. Трети пример. Подписаха с земеделските производители конкретни ангажименти за държавно подпомагане и държавни ангажименти за следващата година в размер на над 500 милиона лева. Веднага след изборите вице-премиера господин Дянков се отказа от своя подпис. Каза, да, отказвам се. Не ни върши работа. И спестяват на гърба на земеделските производители общо над 240 милиона лева. И те са излъгани. Правителството по същество обявява война на всички в нашата държава. Няма да споменавам другите примери, свързани с БАН, научни изследвания и какво ли не. Но това е основният политически извод. Имаме правителство, което лъже ежедневно. Имаме правителство, което не води, отказва да води диалог. Във всеки един сектор и със всеки един партньор, в това число партньор, който е определен законодателно. Каквито са синдикатите. И вижте до каква наглост се стига. Днес, доколкото разбираме, министър Тотю Младенов казва, то независимо от отказа на синдикатите да участват в работата на Националния съвет за тристранно сътрудничество, той ще продължи своята работа. Как ще продължи своята работа? В заглавието е записано Национален съвет за тристранно сътрудничество. Като и няма едната страна, няма диалог. Това е положението. Сега конкретно по двете основни теми. БСП, за разлика от много други политически и обществени субекти, от самото начало на намеренията на правителството от 2010 година се заяви като ясна опозиция и противопоставяне на намерението за вдигане на пенсионната възраст. И сега сме в много улеснено положение по сравнение с други субекти, в това число синдикатите, защото ние ще се противопоставим със всички средства на намерението на правителството, заобикаляйки тристранния съвет, заобикаляйки по същество и законодателството, да пробутат от 1 януари следващата година увеличаване на пенсионната възраст. В това число ще разгледаме на парламентарна група възможността за внасяне на искане до Конституционния съд. Защо го правим? Първо, защото това никаква реформа не е. Допреди една година премиера Борисов ни обясняваше, че
Тяхната пенсионна реформа, която уж бяха приели, е най-добрата, перспективна и дългосрочна. Сега вкарват, без да го има дори в бюджета, увеличаване на пенсионната възраст от до година. Това първо нарушава доверието на хората в пенсионната система. След като правилата постоянно се променят от това правителство. Своеволно, самоволно. И това е абсолютно неприемливо. И хората все по-малко плащат и ще си плащат осигуровките. Второ. Правителството с това цели да спести на гърба на хората в предпенсионна възраст някакви средства. И то не големи. Но не търси никакво решение за увеличаване на приходите в пенсионната система. А там се крият много сериозни резерви. Затова ние смятаме, и ще го внесем и като законодателно предложение за бюджета, че хората, които получават по-високи доходи, трябва да внасят повече осигуровки. Затова ще предложим вдигане на максималния осигурителен праг до 2700, а от април до година, евентуално когато беше обещано от правителството, че ще се вдигне минималната работна заплата до 290, до 2900 лева. Това ще донесе около 100 милиона, най-вероятно и повече, допълнителни приходи в системата на общественото осигуряване. Ето ви един източник. Както и около 32 милиона лева допълнителни за НЗОК. Второ, няма държава в Европейския съюз, в която едновременно и данъците да са ниски, и осигуровките да са толкова ниски, особено когато имаме два реални проблема. Първо, рязко нарастване на безработицата последните две години. Близо два пъти увеличаване на безработицата. И второ, очевидни проблеми в пенсионната система и нейната финансова стабилност. Затова смятаме, че е необходимо от 2012 да има увеличаване на осигурителната вноска за фонд пенсии с 1,2% пункта и увеличаване размера на осигурителната вноска за фонд безработица. От 1% на 2%. Защото в този фонд очевидно рязко не достигат сега средствата. И това са наши конкретни предложения, които ще направим, както и ще представим цялостните ни виждания за второ четене за алтернативен по същество бюджет, за допълнителни приходи и съответно преразпределение и допълнителни разходи, които са възможни и необходими за гражданите на страната. Нямаме илюзия, естествено, за позицията на управляващата партия, но искам тук още веднъж да обърна внимание. И тези дни четем масово във вестниците колко много вноски се укриват и не се плащат. И бизнеса, и национално представените организации трябва да поемат своите конкретни ангажименти за изсветляване на икономиката и плащане на осигурителните вноски, които са основен източник на приходи за тази система. Втората тема. Ситуацията в БДЖ. Вече ви казах за причините, които водят до стачка. И тук искам да кажа, че правителството действа за пореден път арогантно, нагло, едва ли не, казвайки, тази стачка ще бъде незаконна. Може да има незаконна стачка, ако всички възможности за диалог са изчерпани. Само, че правителството само избяга съзнателно от какъвто и да било диалог. Причините за сегашното състояние на БДЖ са много ясно свързани с управлението на ГЕРБ. Защо? Защото първо ГЕРБ спря обслужването на падежите по кредитите на БДЖ за разлика от 2008 и 2009 година, когато железниците изплащаха съответно 70 и 90 милиона лева, от които 35 милиона лихви. Второ, 2008 година беше приета стратегия, утвърдена от парламента, за развитието на железниците. Програмата за развитието на ЖП транспорта до 2013 беше потвърдена с постановление на Министерския съвет номер 66 от 2009 година, мисля, че беше февруари, за развитие на железниците. И това изцяло е в унисон с европейската политика, която планира
до 40% да нараснат превозите с железниците като по-екологично съобразен транспорт и най-перспективния и приоритетен транспорт от гледна точка на Европейската комисия. Сегашното състояние е такова, че от 600 вагона по договора с държавата в момента се обслужват 290 пътнически вагона. Освен това, планираното спиране на 250 влака ще доведе до рязко намаляване и на приходите, не само на разходите на българските държавни железници. Да не говорим за това, че ЖП транспортът е все пак най-евтиния, най-социалния, засяга изключително много хора, които не могат да се позволят да се предвиждат с друг транспорт. Да не говорим, че веднъж спиране на влакове, закриване на линии, прави нещата практически необратими във времето, защото след това инвестициите за възстановяване биха били многократно по-голями, отколкото поддържането им. И това е абсолютно неприемливо за нас. Накратко казано, ние категорично се противопоставяме на намерението на ръководството на ПДЖ, което показа тотална некомпетентност, вече 2 години и половина, да прикрият своята некомпетентност чрез тъй наречени реформи и съкращения. Защото това не е приемливо. И подкрепяме исканията на хората, които работят в държавната железница, да се възстанови диалога и да имат действително дългосрочно разработване на визия за запазването на българските държавни железници. Разбира се, че са нужни реформи, но те трябва да бъдат дългосрочни, структурирани и в диалог с работещите там. Да не говорим за това, че фактически правителството абдикира от своята отговорност към основна държавна структура, не може дори да обясни пред Европейската комисия какво правят. Съвсем са се оплели като пилета в кълчища в своята некадърност. И сега получават въпроси от Европейската комисия, какво е състоянието, какви са намеренията. И накрая искам да кажа, че отправям призив към нашите членове и симпатизанти навсякъде, където има обосновани социални протести, да ги подкрепят и да се включват в тях. Защото това правителство разбира само от натиск. То от аргументи, диалог, нито разбира, нито има желание да води такова. И само със сопа може да бъде спряно.